Америка големи мащабни изложби, независимо, че преди броени дни отмина голямата изложба на август изкуството, на биналите на визуалните изкуства. Ако си спомнете, преди нея, два месеца, тук гостуваше една много голяма и много интересна изложба на преподаватели и студенти от Художествената академия на София. Тогава обявих, че тя е нещо като въведение към август изкуството. Големите взривове на биеналето отминаха, но ето, че тази изложба, аз пък я разглеждам като едно продължение на август изкуството, защото е много мащабна, много сериозна, много качествена. Тя представя 18 художници, предимно млади. Тази изложба е с Камен Симов, който е до мен, той е куратор на изложбата, участник в нея и той е председател на секцията Ръборезба към Съюза на българските художници. Вече доста години той организира и един много сериозен пленер по дървопластика в град Бяла. Видях, че има тук гости от град Бяла също. Един много мащабен пленер, който аз имах възможност да наблюдавам поне 2 години. И още от тогава ние започнахме да разговаряме за една подобна изложба. В края на миналата година тази изложба вече беше определена, ситуирана във времето. И те започнаха много сериозно да мислят, да се събират, да правят своите проекти. И трябва да подчертая, че и днес на пресконференцията те ни обясниха, и аз съм много респектиран от начина, по който те са се подготвили за тази изложба. Направили са и макет на залите, на първият етаж на галерията. Започнали са да мислят за аранжирането, за пространствените проблеми. Те имат специална тема, за която и Камен Симов ще спомене, небесни пътища, Via Pontica. Тази тема пронизва всички творби и свързва по някакъв начин. Така че подготовката е изключително професионална, така както всяка изложба трябва да бъде направена. И крайният резултат, разбира се, се личи с качеството, с енергията, с мащаба, с артистичната свобода, която те показват като млади художници. А тук, може би, най-възрастните са някъде около 50 и няколко години.